точка.bg. Стани част от най-горещото световното не това лято с радио и телевизия Сити. Да. Да, разбира се. Не. Не. Това е. Иновативно и сигурно. Не, писмено не. Как ловко използвахме чуждия гений, за да говорим за своя. Цвета... Не само, просто Цвета да кажа, аз съм проста кърджалийска путка и не мога да правя разлика между масово изтребление и геноцид. Съобразете се с моята простотия и така, дявола. И толкова си. Това не е спешно да ме търсите. Спешно е спешно. Това е... Просто казва си, че е проста жената и си кара да тя. Когато си прост е лесно. Аз сутринта 3 пъти на един му обяснях, аз съм прост и не знам английски всъщност. Не съм разбрал това, което ми е казал правилно и съм ги наебал в 200. Едни чужденци, премиери. И сега като се усетиха, че съм им го вкарал, аз съм се оправил, а те са затънали и се обаждат да ми кажат защо съм и привикам, бе, не е с лошо, прост съм. Нали е английски ми, лошо всъщност, аз мисля, че това искате. Мама му да е язък. Ема то се набутало вече от опарата. И си се такова. И си се върти, да, и си така. Сутринта имах същия случай и Влади Горанов бега, Сотир, Гешев по телефона и се смеят там тихо. Аз с такова удоволствие му обяснявам на колегата немец, баварец. Вследствие моята простотия всичко се е случило. И после малко и на колегата унгарец и на колегата поляк. Игра Геше и вика, аз обичам се правим на лута, но вие, господин премиер, май се правите много успешно. Не, викам, братко, прост съм и ми е лесно. Това е кофти да си сложен. Аз съм като тая старите трактори, кой му сипеш, той си парпори и си върви. Така че така и кажи на Света Караянче. Обяснява всичко с простотията си. Иначе, раздуйте това, че вкарах така го АДФИ на това кафене по Еврохолд. На това да му размажа физиономията, че не се съобразява с мене. Това е много важно. А това за къщите за гости как се движи. Да, това сутринта аз съм го разпоредил всички да ги... виж ти на 200 къщи за гости как ще приберем. Моля, ще избори, ще му повдигна днеска или утре обвинение. Ще го съсипам. Без... Аз го предупредих. Там и кмета ще избори. И така. Но аз ще изборя всичко, за да избори Елена Йончева. Един няма пощада от нашата.
4 не беше, но показаха и картинките, всички. Да, ама те сега като ги закачат и едните и другите, то ще върват къщите за гости на единия и на другия. Няма как да кажа, нали, това има проблема. Не, ще ги показваха с цветен, с такива работи. Показваха кардиналите, ама сега съм пратил полицията, ако се окаже, че и там като при Манолев не са ходили гости. Изведнъж си разследваща журналистка, ама свекър ти не го разследваш. Не бе хубаво. Толкова силна разследваща журналистка, че премиера, с който живееш, не го разследваш и свекър ти не разследваш. Значи това ти само разследваш за другите. Бати мафиотската структура. Всичко, което не е... Вика, моето е бизнес,